Премиере Петков, благодарам за ова интервју. Што може да очекуваме како резултат од вашата прва посета на Скопје? Аз много се надявам да направим така един много добър старт на диалога с вашето правителство. Така с Димитър Ковачевски вече се чухме по телефона и така аз искам да покажа и с бързото идване след неговата така нова роля, че ще имаме един подход на диалогичност и на конструктивизъм, който реално се надявам, че ще постигне и бързи резултати. Надявам се като реални резултати да договорим групите, които ще се срещат в темите икономика, инфраструктура, култура, евроинтеграция и история, да направим един много добър и ясен план за оперативно колко често те ще се срещат. Аз даже бих предложил да се срещат един път на месец всичките тези групи и даже бих се радвал да не са наведнъж, а всяка седмица да имаме по една такава среща, така че да направим един много интензивен план от срещи с, надявам се, много бърз прогрес по всичките тези теми. Се појавија информација дека веќе на 25 јануари ќе се одржи заедничка седница на двете влади. Дали можете да го потврдите тоа? Да, с удоволствие. Ние нямаме време за губене, така че от тази гледна точка сега не съм говорил с Димитър Ковачевски до този момент точно коя да е датата, но това звучи за мен като един много добър и оперативен план. Нямаме време за губене, 25-ти, защо не? Според некои анализи, председателот Румен Радев ви ги врзал рацете со заклучоците од неодамнешниот состанок на Консултативниот совет за национална безбедност и го спласнал вашиот ентузијазам за нов пристап во диалогот со Република Северна Македонија. Дали и вие ги доживувате на таков начин заклучоците од Советот за безбедност кај председателот Радев? Не, напротив, това, което и стана на Консултативния съвет е, че всичките партии и президента Румен Радев се обединихме около този нов подход. Всъщност потвърдихме така, разбира се, съществуващата позиция на България, но едновременно с това зададохме тона за следващите стъпки, които трябва да се случат. Така че от тази гледна точка тази обща платформа даде възможност да ми даде ясен и конкретен мандат за следващите стъпки, които трябва да направим заедно, защото в Консултативния съвет участваха всички партии, парламентарно представени. Овде во Скопје во многу анализи се поставува прашањето кој сега ќе има палката во диалогот со Република Северна Македонија. Дали премиерот Петков или председателот Радев? Всъщност няма палки тук. Имаме ясен план за действие и всъщност и това, от което наистина ще зависи колко добре и колко бързо се предвижват нещата, ще бъде на база на реално постигнатите резултати. Аз това се надявам да го направим абсолютно в най-така практичен порядък. Де-факто зависи от работните групи, от прогреса, който постигаме и ако успеем наистина да изградим така мост на доверие и конкретност, аз се надявам, че това ще е истинската палка, ако вие така го казвате. Палката ще бъде реалните резултати. Повторно ќе се реферирам на Консултативниот совет за национална безбедност. Во видеообраќањето по состанокот, меѓу темите за кои треба да се разговара меѓу Софија и Скопје, прв пат вие лично ги споменувате и правата на македонските бугари. Може ли да ни кажете што конкретно очекувате на тој план од Република Северна Македонија? Това, което е важно, две неща. Едното е, че българите в Република Северна Македония да имат равноправни права с другите конституционни народи. Това е важно да се каже. И разбира се, не само за тях, но принципно като цяло да сме сигурни, че няма език на омраза, няма дискриминация и няма неглижиране на човешки права за всички хора в
Република Северна Македония. С други думи, просто ние държим да сме сигурни, и аз мисля, че това е добре и за Република Северна Македония, и за България, че всичките права на българите в Република Северна Македония, както и на другите групи, са равнопоставени и са равнопоставени от закона. Во повеќе изјави од официјални бугарски представници и во заклучоците од Консултативниот совет за безбедност се вели дека Бугарија никогаш не го негирала и не го негира правото на граѓаните на Република Северна Македонија да се самоопределуваат врз основа на сопственото самосознание, како и да ги користат своите јазици според уставот на својата држава. Од друга страна, во рамковната позиција од 2019 потврдена и од Советот за безбедност, меѓу другото се наведува дека Бугарија не треба да дозволи интеграцијата на Република Северна Македонија да биде придружена со европска легитимација на државно спонзорирана идеологија на антибугарска основа. До сега не сме слушнале ваши ставови за овој корпус на прашања, па ме интересира која е вашата позиција за овие теми. Това, което е важно да се каже, и аз съм горд, че България беше още така една от първите, да не кажа първата страна, която призна Република Северна Македония като независима държава. Като с това признание ние всъщност реално казахме, че като всяка една самостоятелна държава, тя трябва да се самоопределя и ние не се месиме в вътрешните политики на тази независима държава. Така че от тази гледна точка, още с този акт на признаване, ние сме казали всичко това. Това, което акцента на Консултативния съвет беше да сме сигурни, че, както го казах преди малко, и правата на българите в Република Северна Македония са равнопоставени с другите народи, в които техните права са запазени от Конституцията. Това е единственото, което е важно не само за България. Аз мисля, че като за целия Европейски съюз е важно да сме сигурни, че всичките права на всичките тези хора са на едно и също законово ниво и с голямо потвърждаване, че дискриминацията по никакъв начин не може да бъде част от третирането на едни или други хора. Но това не е намеса по никакъв начин при вас. Това е просто общо европейски и аз мисля, че Република Северна Македония също това би трябвало да го постави на високо ниво. За всички граждани на Европейския съюз това трябва да е факт. Така че от тази гледна точка много ясно искам да кажа, радвам се, че бяхме още преди толкова години признали Република Северна Македония за независима държава, с всичките права, което една независима държава трябва да има. Тук въпросът е да сме сигурни, че не допускаме някакви такива националистически настроения да дават повод на дискриминация. Господин Петков, на едно принципиално ниво, дека со признавањето на државата сте го признале правото на самоопределување на граѓаните и така натаму, звучи коректно, но ако ги читаме рамковната позиција од 2019, декларацијата на 44-тото Народно собрание, таму има ставови што одат надвор од оваа принципијална позиција. Например, особено во делот на именувањето на јазикот, на македонскиот јазик. Мислите ли дека во рамките на таа рамковна позиција и таа декларација на Народното собрание може да се најде решение? Това, което Консултативният съвет завърши, е, че ние потвърждаваме си по принцип нашите позиции до този момент, но всъщност това, което аз се надявам, е в следващите месеци и със следващите седмици всичките тези специфични индивидуални въпроси, защото аз съм сигурен, че един диалог изисква от двете страни да може да адресираме проблемите, които всяка една от страните вижда, да може да ги адресираме в най-конкретен смисъл и ако имаме конструктивния диалог
аз съм сигурен, че има решение за всеки един проблем. Казвайки го това, нали, самия детайл, който и вие в момента казвате, предполагам, че ще бъде обсъден и точно на тези срещи. Като цяло, това, което всичките партии се обединиха около масата на Консултативния съвет, е, че ние потвърждаваме съществуващата позиция, но и я надграждаме с този конструктивен тон и с тези работни групи, с истинското желание, и това тук трябва да се каже много силно, с истинското желание да видим пътя на Република Северна Македония към членството на Европейския съюз. Емануел Макрон, председателот на Франција, чија земја, знаеме, председала со Советот на Европската унија во овие 6 месеци, преку изјави на амбасадорите во Софија и во Скопје се понуди за олеснувач на диалогот меѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија. Што мислите вие? Ќе ви биде ли потребна таква помош? Знаете ли какво се надявам? И това е много важно да се каже. Аз съм сигурен, че и властите в Република Северна Македония ще го разберат и ще го подкрепят. Време е ние заедно да решим тези въпроси и ние като две добросъседски държави, които имаме уважение един към друг, трябва да можем да го направим без ничия друга помощ. Аз мисля, че политическата ни култура и готовността да имаме добросъседство и конструктивизъм във всички тези теми не ни трябват посредници. Трябва ние да си свършим работата и по този начин всеки от нас ще бъде много по-убеден, когато знаем, че това е резултат на нашите усилия между двете страни. Предлагам от тук нататък ние сме идеята е, ние вече сме част от европейското семейство, вие ще влезете в това семейство в бъдещето. Да, координацията с нашите европейски партньори винаги е добре, но за решаването на проблемите ние трябва да разчитаме на работата между самите нашите две държави. Няма смисъл да вкарваме посредници. Най-малкото ние си разбираме проблемите най-добре и другото е, че ние имаме най-голяма полза от решаването им. Така че от тази гледна точка аз наистина наблягам на факта, че сме способни като две държави директно да вземем решенията по важните за нас въпроси. Предпоставам дека сте свесен од и главното прашање во Скопје е дали и кога Бугарија може да го крене ветото за Република Северна Македонија во Европската унија. Во првите ваши изјави по преземањето на функцијата на прашањата за евентуално укинување на ветото зборувавте за 6-месечен рок во кој работните групи би добиле шанса да постигнат резултат. Но на тоа ви реплицира председателот Радев, други ви забележаа дека не треба да се зборува за рокови, туку за реални резултати. Впрочем, таков е и заклучокот од Советот за безбедност. Дали се уште верувате дека до јуни е можен пробив? Да, това, което мисля, че е най-важното да се каже, е, че зависи от успехите, които постигнем. Ако успеем да постигнем реални успехи по всичките тези въпроси, които си задаваме един на друг и ги решим по най-конструктивния начин, това ще определи крайния срок, в който ще можем заедно да минем в следващия етап, което аз искам да декларирам, че е моята съвсем откровенна и истински стремеж това да се случи и да се случи в най-бързия срок, но този срок е изцяло функция реално на какъв прогрес ние ще постигнем заедно. Това мисля, че е най-откровеният и истински отговор, за да можем да имаме ясната представа, че е въпрос на общите ни усилия, а не е въпрос просто на календарни дати. Защото ако сме много успешни, тези дати са по-близо. Ако имаме проблеми, които не успеем да решим, тогава това става проблем. Като цяло, програмата, която аз зададох и се надявам да направим заедно, е, че в следващите 6 месеца тези работни групи наистина да се срещат по един път на месец,
Те са 5 от тях, което означава, че всяка седмица от тук в следващите 6 месеца аз очаквам да имам една програма за срещи. На базата на резултатите от там нататък се надявам, че ще може да прогресираме по важната за Република Северна Македония тема максимално бързо. Господине Петков, ви благодарам за ова интервју. И аз благодаря.